Здравейте отново! Казвам се Мариан Маринов и съм зъботехник в Dental Lab MM и правим това видео, кратко филмче, съвместно с здравната платформа iHealth. Това филмче е в продължение на миналото, което обсъдихме в по-широки детайли подвижното протезиране, тотално и частично. Днес ще се насочим, фокусът ще бъде върху частичните протези. Тъй като това филмче е изцяло с пациентска насоченост, ще се опитам да бъда максимално ясен, без да включвам много технически термини и се прави във връзка, както казах, с пациентска насоченост, за да може пациент, който се нуждае от такъв тип реставрация на зъбите, да направи своя най-добър информиран избор. Значи, частичните протези, първо генерално да го кажем, това е когато имаме липсващи зъби, частично обеззъбени. Тоест някои зъби са липсващи, някои са налични в устата. Ето различни примери. Това може да бъде един такъв пример на долна протеза. Ето ви такъв случай. Пример на горна протеза. Примерите могат да бъдат много различни. Ситуациите също да бъдат различни, съобразно къде имаме липсващи зъби. Могат протезите да бъдат с различен дизайн. Сега, много е важно, тъй като протезите са индивидуално само за определения пациент изработени медицински изделия, много е важна началната фаза на планирането. Значи, трябва да се види къде са липсващите зъби, какъв ще бъде дизайна на протезата и спецификата на частичните протези, че те имат задръжни елементи. Задръжните елементи главно биват два вида. Куки, които биват еластични, направени от еластичен материал, какъвто е изработен протезата, моделно ляти, и биват телени куки. Значи много е важно със своя стоматолог вие да определите, че тези зъби, на които ще се задържа протезата с посредством куки, продължителността на живот в бъдещето ще бъде доста дълготрайна, тъй като все пак тези зъби ще бъдат натоварени до известна степен допълнително от задръжката на тези въпросните куки. Другия вид частични протези, това са така наречените ставни протези. Те обикновено се изработват в съответствие с изработването на коронки, когато зъбите са разрушени или имат нужда от реставриране с неподвижно протезиране. Т.е. прави се моста. Това е задръжният елемент, който се нарича става. Задръжният елемент също така може да бъде така наречената телескоп корона. Ето това нещо тук. А може да бъде и фрез елемент върху метална корона. Ще се спра в детайли в последствие на различните видове протези, защо, как и какво значи. Много е важно да се направи първият етап на планирането. Естествено, дизайна зависи от това къде липсват и зъби. За по-лесно онагледяване съм направил на този модел 3 от най-често срещаните видове протези, което ще ви каже техните плюсове, минуси, в кои случаи са по-удачни, в кои случаи не толкова. Значи, където имаме липсващи зъби с тези протези, частичните протези, това са общо взето най-евтиният, най-бюджетният вариант за реставриране на липсващи зъби. Както знаете, могат да бъдат реставрирани посредством мостове, могат да бъдат посредством импланти, но това са доста по-скъпи варианти и не са темата на нашия разговор днес. Значи, реставриране. Каква
Защо се правят частичните протези? Реставрираме естетиката, т.е. да не си личи къде има липсващи зъби, реставрираме функцията, за да може да дъвчим и горната и долната челюст да функционират по начин задоволителен за нас, като комфорт и начин, по който дъвчим. Също така и другото много важно, което искам да подчертая много дебело е, че когато се извадят някакви тези зъби, липсващите зъби бъдат извадени, пациентът да не чака дълъг период от време преди да премине към тяхното заместване. Защото горните антагонистите, това са насрещите зъби, те просто почват да прорастват, съседните зъби почват да се накланят, нарушава се вече равнината оклузалната, което прави нашата задача да реставрираме оклузията и да направим задоволителна протеза много по-трудна. Също така и тези зъби, като почнат да прораснат или да се накланят, тяхното закрепване в коста вече не е толкова надежно. Така, нека да преминем, ако мога да кажа, с тези неща бяха нещо като предварителна вметка, но тази вметка е доста важна. Значи, когато ви извадят един зъб, не дейте да казвате, един или два зъба, не дейте да казвате, няма значение, ще го оправям после. Има значение. Възможно най-бързо трябва да бъдат заместени с липсващите зъби, да бъдат заместени с някакъв вид зъбни конструкции. Както казах, на този модел съм направил различни видове протези. Според материала, първият вид, който може да бъде изработен, това е акрилна протеза. Тя лежи по този начин. Задръжните елементи са телените куки. Както ги виждате, ето така изглежда протезата. Поглед в вас. Следващия вид протеза, който може да бъде изработен за частичните и е добър вариант, това е силиконова протеза или така наречената еластична. Както виждате, ето изглежда по този начин. Задръжните елементи са куки, които са изработени от самия силиконов материал. И те са, обаче искам да подчертая, доста по-обемни, отколкото са телените куки. И другия най-често срещан вариант е моделно лятата протеза. Това представлява моделна протеза с моделно ляти куки и ето тук в тези участъци имат оклузални стопове. Голямо предимство на този тип протеза, тъй като когато има такива оклузални стопове са изработени, налягането оклузалното се пренася, се носи, да кажем, се разделя между наличните зъби и лигавицата. А наличните зъби посредством периодонта са много по-добре екипирани да носят натоварване. В другите два вида протеза изцяло налягането се носи от лигавицата, която е леко податлива и това може да ни дава впечатление за движение на самата протеза по време на дъвчене. Това са според материала и естествено според задръжните елементи. Куки. Другият тип протези, както вече ви обясних, това са ставните протези. Те се задържат посредством ставният елемент, но недостига при тях голямия е, че трябва да се пилат естествени зъби, които винаги се избягва ако зъбите са в перфектно състояние, никога не бих препоръчал те да бъдат изпилени само за да се направи този тип протеза. Тоест, както виждате, има и своите всяка една от тези протези имат своите особености. Винаги, когато правиме една протеза, много е важно частична, гледаме ето този участък да седи свободен от непцето на горна челюст. Особено защото това е за фонетичната зона и може да ни пречи на говора, също така може да ни пречи на
усещането за топло-студено или за вкусови, да попречи на вкусовите ни навици. Не навици, усещания. Извинявам се, на вкусовите усещания. Така че ако можем, тази зона винаги седи свободна. При положение обаче, че там има липсващ зъб в фронталния регион, тази зона няма как да седи свободна и тогава ще се търси друг вариант на дизайн. Не този трансверзален бюгел, този е напречния. Ако можем да направим сравнителна характеристика между различните видове протези, аз винаги започвам с следното нещо. Функционалността на протезата. Няма значение дали е акрилна, няма значение дали е силиконова или моделно лята. Тя, ако е изработена съобразно правилната оклузия и задръжните елементи влизат под екваторите на зъбите, функционалността на тези протези е общо взето една и съща. Естетиката. Тук вече има няколко разлики. Както може да видите добре, акрилната протеза с телените куки, тези куки, ако са в видимата част, т.е. в фронталния район, могат да се виждат телчетата. Не могат, а ще се виждат телчетата. Особено при пациенти с висока линия на усмивката. От тази гледна точка те не са толкова естетични. Също се отнася и за моделно лятите протези, които при пациенти с високи усмивки това може да бъде проблем. От естетична гледна точка най-добре изглеждат така наречените силиконови протези, тъй като куките се изработват от розов материал, който наподобява венеца. Това е, що касае естетиката и естествено най-естетичните протези са протезите с ставни задръжни елементи, тъй като там въобще метал не се вижда в фронталния регион или в анфас, като бъде погледнат пациента. Така, от другата гледна точка, която искам да разгледаме, е комфорт. Тъй като това също е изключително важно нещо в адаптирането на пациента към самата протеза. Много често, поради факта, че не е подбрана правилната протезна конструкция, пациента дори не може да свикне с нея. От гледна точка на обем на самата протеза, акрилните протези са най-обемните и най-дебели. Какво имам предвид? Най-широки са в тази част и са в напречното си сечение са възможно най-дебели, тъй като материалът е пластмаса и здравината е доста компрометирана, ако бъдат направени тънки. Значи, дебелината на една акрилна протеза е 3,5 микрона. И това е абсолютен минимум за такава протеза. Обикновено би ни направил по-дебели, иначе рискуваме да застрашим дълготрайността на тази протеза, т.е. тя ще се счупи. Силиконовата протеза може да бъде по-тясна, тъй като материалът е по-здрав. Напречното изсечение обаче е вече напречното изсечение е 2,5 мм. Също минимум. Виждате, 3,5, 2,5, това в някои случаи може да бъде разликата между привикването на пациента. А сега ще ви покажа и моделно лятите протези. Дебелината на моделната протеза е 0,8 микрона. Това е възможно най-тънкото като напречно сечение и възможно най-тясната протеза, което я прави изключително удобна и комфортна. Плюс това, металът е добър проводник на топло и студено и общо взето може да си позволим да я направим възможно
тънка и комфортна. Казахме, функцията няма голяма разлика. Друг важен въпрос е бюджет. Естествено, акрилните протези се изработват най-лесно, съответно те са най-евтини. След което идват тези силиконовите протези, които са по-скъпи, и най-скъпите са моделно лятите протези. Моделно лятите протези мога да ви кажа с абсолютна сигурност, че това са най-дългосрочно, най-дълготрайните протези, най-предвидимите и най-удобните. Но естетиката е проблем и някои хора, разбира се, казват, окей, аз не искам да имам метал в устата си. Тези протези се изработват и от страшно дълго време, така че просто над 100 години и нагоре. Както казах, бюджетните са акрилните, са най-евтини. Те се изработват обикновено когато, да кажем, продължителността, предвидимостта, че тези налични зъби няма да издържат дълготрайно, в дълготраен аспект, така че при тях ни трябва просто временно заместване на, както се казва, да направим нещо по-краткосрочно. Съответно, както казах, те се изработват най-лесно и са най-евтини. Според друг много важен друг много важен момент е как се поддържат тези протези. Значи, и колко трудно се поддържат. Значи, винаги препоръчвам на пациента поне един път годишно протезата да бъде давана в лаборатория за преполиране и отстраняване на някакви дефекти, ако се появят. Те такива се появяват. Както виждате, акрилните, бидейки изцяло пластмасови, те се поддържат доста лесно, много лесно се поправят и много лесно се добавят зъби, ако се наложи изваждането на някой зъб. А такива случаи се случват. Моите наблюдения с силиконовите протези са следните. Изключително трудно се полират, много трудно се поддържат от пациентите. Всяко счупване, а те се счупват, или добавяне на зъб е доста скъпо и доста трудоемко да се направи. Съответно, при тях също, ако падне зъб, това отнема просто доста повече работа и доста повече технологично време, за да се отстрани грешката. Тези протези са еластични, както казах, но това не ги прави нечупливи. Доста по-здрави са, отколкото акрилните. За сравнение, ако изпуснем една акрилна протеза на плочките, тя може да се счупи доста лесно. Тези са по-здрави, но тази протеза се оправя много по-бързо, в рамките на един ден, доста по-евтино е, за да се отстрани повредата. Другите протези, които искам да обърна внимание, са моделно лятите, бидейки най-комфортни и най-лесно се възприемат от пациента. Също тяхната поддръжка е изключително лесна. Веднъж полиран металът, като хората, той не задържа плака, не поема течности от човешката уста и дори да се наложи да се счупи някой зъб или някаква поправка по розовата част, тя също става в рамките на един ден и също не е скъпа въобще. Също така тук в някои случаи лесно могат да се добавят зъби. Тук могат да се добавят зъби, но зависи много и какъв силиконов материал е използван. Някои материали не позволяват добавянето на зъби. Като ги сравним всички тези протези, както ги виждате тук, ако ги сравним, според моето лично мнение, кои са най-дългосрочните, би ги степенувал последния вариант. Най-удобна и най-дългосрочно ще издържи тази протеза, стига да е изработена и да е планирана като хората. След което бих посочил тази протеза, изключително трудно за поддръжка и за поправка
И да ви кажа честно, е един мит, че тя не се чупи. Не е вярно, чупят се. И най-елементарната и най-ефтината, най-бюджетната протеза, това е акрилната протеза, която добре изработена може да функционира абсолютно както всички другите. Тя лесно се полира, да, нужна е поддръжка, по-слаб материала е слаб и може да се счупи. Тяхната прогноза е около 5-6 години, на тези бих казал също някъде 5-6 години. За мен е мит също, че тези са по-комфортни, докато прогнозата на тези стига на личните зъби да са си в перфектно състояние е 10 плюс години. Друг недостатък на еластичните протези е обема на самата кулка. Виждате колко е обем на кулката. По някой път при поставянето, както казах, те потъват леко. Това може да доведе до резорбция на гингивата и коста и да се оголи коренът на зъба, което да води до евентуално изваждането на този зъб, компрометирането на този зъб. Общо взето, това е което мога да ви кажа за частичните протези и естествено тези са най-скъпи, защото се изработват най-трудно и се изисква най-квалифицирана работа от квалифициран зъботехник. Не, че при другите не е така, но просто времето, материалите и времетраенето, за което се изработват, е доста по-дълго. Естествено, най-сложни за изработване са тези протези, ставните. Там наистина просто зъботехника трябва да е много квалифициран, както и стоматологът, за да могат да изпълнят всички изисквания. Както виждате, и всяка една от тези протези си има своето место, в зависимост от това за каква нужда се използва. Не мога да кажа никога, че един вид акрилна протеза или еластичната протеза са панацея за всичко. Както виждате, тази протеза, моделно лятата, е някъде около 3 пъти по-тънка от еластичната протеза и 5 пъти по-тънка от акрилната, което според мен има голямо значение. Надявам се, че съм ви бил полезен. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи. Благодаря.